Вчера сънувах, съм брутален, беше толкова реален. Чак не можех да повярвам, че света ни бе оправен. Доналд Тръмп и Илон Мъск отново бяха приятели, но не бяха милионери, Тесла бяха радиатори. Скромната ни политика процъфтяваше си кротко, защото Пеевски и Бойко отдавна били на топо. Еврото дори не влязло, заменили го с песети, забранили с закон да се карат тротинетки. Бил решен проблема даже с демографската ни криза. Аз застанал в парламента, съм цукнал отгоре с риза. Станал бях депутат, имах с киселова афера. Физиономията ми беше повече от ужасена. Всичко изведнъж се срина, щом видя го Киро Брейка да изнася някакви речи, но на пуста скамейка. За момент стана ми лошо, даже викнаха линейка. Съвсем се обърка всичко, свестих се на някаква пейка. Бях центъра на апарат, който беше супер шумен. Попитах някакъв къде съм, той ми вика, бил съм шумен. Но тълпата беше много повече от разярена. Бях превърнал, се познахте в оная тъпа пантера. И тълпата ме преследва, всеки с негови стремежи. С мен реклама да си правят социалните им мрежи. Бях на техните фанелки, имаха даже и чаши. Чак видях една със статус на лицето, викам баси. Телевизора събуди, ме даваха новините и там точно разпряха, че се започва с войните. Ох, отдъхнах си кошмар, че просто било е всичко. После пак заспах и вече имах мокър сън с слиншо.